Дядо Добри, наричан от хората светецът от село Байлово, днес навърши 102 години. Много пъти в BTV новините сме ви разказвали за неговата скромност и за средствата, които събира и дарява за възстановяване на храмове. Стара къща с старо куче и стар стопанин. Радваме се, че имаме такъв човек тук в махлата. Сега в момента тук ли? Аз това не го знаех. И той сега в момента е тук. Това, че той е тук, е събитие за цяла Скравена. Добър старец. Как ще светец? В старата къща с старото куче в момента е старецът Светец, дядо Добри. Това е човекът, който проси милостиня и после я дарява на църквите. Умен човек си е, с разсъдъка си всичко точно, не е превъртел, не е нищо му нема. Просто добре си е човек. Това, че дядо Добри е добре, е важна новина. Днес старецът става на 102. По желание на семейството, старата къща остана затворена за медиите и не успяхме лично да му чиститим. Но в Скравена днес е празник. На дядо Добри му пожелавам още много здраве и да продължи още години така да бъде жив и здрав и да радва дъщеря си със своето столетие. На 102 дядо Добри е непресъхващ избор на доброто.